геймери, аз съм Наспровиге и днес се завръщам при вас с нов епизод на Clash Royale. Преди да започнем ще ви кажа, както вече сте забелязали, отстрани има тъмпнели, така че вече няма да е черно на клипа. Окей, да започваме. Имам 3 честа за отваряне. Нещо готино. Джемове. Изхвърлям моята. Пак казвам нещо готино. Така да... Нека да поискам карта. Плана. Да видим как се справим на един планата. Тоест, това наверните с горе. Не дай. Чего да го пускаш? Не, защо? Тук така гадно не спамиха. Иди. Взеха ми дори кулата. Добре, сега ви ми нещо. Ще трябва да вземем някакво. Давай. Ооо, такъв големичък спам. Добре, тук не взех кулата. Давай лук. Давай. Окей, кулата нещо. Честно ли бе? О, също вече имаме и Гоблин Ганг. Забравя и покажа. Имаме Гоблин Ганг. О, yes. Не, защо го пускаш? Мисля, че ще загубя. Не? Да, пуска го, хиляди. Добре, давай. Грейвярд, бързо, Грейвярд! Не, скелърни! Не! Опа, грешен степек. О, добре, не, после ще пускам. Все пак има. Мисля, че в този епизод ще правим по-малко битки. Не знам. Няма да е само по-малко битки. Ще играме в битки. О! Демидж. Окей, лок. Давай, окей. Това комбо мисля, че е много силно. О, не! Ганг? Хайде! Не, спрете ги, бе! Не!
Обаче дирната кула остана на малко единче. Нещо са объркали момчета. Давай, да. Мисля, че малко урото. Не. Сега време за голям комбо. Не дей. Нямам с какво да ги защита. Защо пускаш нещо без да нямаш нещо за да го защитиш? Хайде хурдета. Окей. Добре, сега е време за голям комбо, ако не изпълня нещо. Добре, я ще да пусна без където. Не, това е лошо, не. Грейвярд, трябва ми да релаксира за Грейвярд. Грейвярд, давай. Сега ще ги разкъти. Имаш ли запах? Всъщност вече не ми трябва. Окей, колата може. Хокреда не. Тук вече печелим. Но сега бързо трябва да пускаме карта, за да не се бавим. Пърфект, бикъл. Този път не бързо стигаме. Голем. Давай. Окей, последен клан. Да видим, да, същия човек. Добре, всъщност се гледам с полицията. Тук е лошо. Мога на колата си свидетел. Не, още не го пускам. Не. Добре, малко демидж ще направих от радио. Няма нищо. Не бе. Окей, няма. Давай, хващаш ли? Да. Всъщност се отбиват. Не! Къде ги поставях? Няма. Сега лог за принцеса. Не! Wow, Goblin Bar. Добре, голям комбо. Не. Ей, слушай, ужас.
вземем. Ще вземем. Супер. Дори някой не спечели. Дори сега. Супер. Хочу се посъдя. Не, вече не отпаднете. Също елиците ми са за 11 лева, но нямам 20 000 голд, за жалост. Окей. Това беше всичко от днес. Жалко, че правим само клан батали. Благодаря, че гледахте. Ако клипът ви е харесал, стушете лайк бутона и чао!